И здравейте хора, аз съм Фреди Фен и днес ще направим две работи в Clash Royale. Ще купим Royal Ghost-а, ще отварим Clan Chest-а. То се прибрах от училище. Ще отворим Silver Chest. Друго, Clan Chest, нека първо имаме 44 000 и в шоп имаме Royal Ghost. Купихме Royal Ghost. Нова легендарка, айде. Ето я. Сега ми остават само две и с новата Magic Archer да излезе. 4. Това е 3, опа. Имаше челендж за него, разбира се, както знаете, винаги за нова карта има челендж. Ама аз не мога челендж, просто не мога. Така. И отиваме към Clan Chest-а. Сега ще сме 20 пари. Окей, what the fuck? Как иде? 40 бомбара. 4 найта. 7 мега минина. 20 клайн машина. Омага хора, ще има легендари от Clan Chest-а! Оле боже. Отваряме! Легендари от Clan Chest, хора, първата ми легендар... Найтвич! О, ще правим втори левел Найтвич. Омага. Най-накрая! Най-накрая легендари от Clan Chest-а. Никога до сега, никога, никога, никога. Това не е първия път. Night Witch от Clan Chest-а. Уха. Кой ще е мене в клана? Да не май никой. Макар че всъщност пише двама човека. Това означава, че сме аз и някой друг. О, някой иска миньони. Аз не използвам миньоните. Също ми няма хора, не иска да не знам просто. О, мага. Добре. Това беше късмет. Това беше от мен хора. Това беше от Фрейфен. И до скоро. Чао.